Здравейте, Александър Манолев, председател на Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор. Във връзка с нощния инцидент в квартал Свобода, при който асансьор с 4 възрастни и едно дете падна от третия етаж, искам да кажа, че това е един изключително специфичен случай за начина по който е станал. Едно съоръжение, което е сравнително ново, съвременно, с хидравлично задвижване, непознатите електрически асансьори от миналото, с въжета и ролки. Има сключени договори за технически надзор на съоръжението, има сключени договори за техническа поддръжка. Абсолютно всички прегледи, които се изискват по закон, са били направени. Това, което видяхме с нощи от книгата за поддръжка на съоръжението. Така че от гледна точка на изискванията на нормативната уредба всичко е спазено. По отношение на самия инцидент, това, което се е случило, метална планка, която всъщност прави връзката на хидравличния цилиндър с купето на асансьора, с кабината, е била откъсната напълно, при което начина, по който е станало самото откъсване, не е позволило също така и на системата за аварийно спиране да сработи, така че асансьора да спре и да не падне до дъното, до което е стигнало. Около 9 метра е паднал асансьора. За щастие няма жертви. Искам да кажа също, че това е първия случай за годината на паднал асансьор. Те като цяло през последните години намаляват, благодарение на засилените проверки, които агенцията прави. Предстои да се възложи в рамките на утрешния ден обстойна техническа експертиза, при която ще бъде изпитани както връзките на планката с кабината на асансьора и хидравличния цилиндър, така и характеристиките на самия метал. Очакваме тази експертиза да установи причината за откъсването на носещата планка, след което ще знаем и всъщност коя е причината за случилия с инцидент. Възможно ли е самия асансьор да не е качествен? Не може да става въпрос за претоварване. 5 човека са били в асансьора по това време. Асансьорът е предвиден за 6 човека до 450 кг, така че категорично не става въпрос за претоварване. Дали има дефект в асансьора, това не може да се каже на този етап, тъй като трябва да се направи проверката, която да установи начин на закрепване, метал, така нататък. Това може ли да заключим, че в такъв случай възможно е да става въпрос за дефект в самия асансьор, защото казвате, че в този момент технически фирмата е поддържала правилно асансьора, така ли да разбираме? По документи, това, което видяхме от ревизионната книга с нощи на място, абсолютно всичко е направено така, както изисква закона. Последната проверка функционална на съоръжението от 25 септември, която констатира, че съоръжението е напълно безопасно за експлоатация. А вие ще проверите ли дали всъщност само по документи е бил изправен асансьора? Вашата експертиза ще покаже ли действително правилно ли е поддържан и може ли се търси отговорност от поддръжката, от надзора? Техническата експертиза има за цел да докаже именно това. Дали инцидент е вследствие на техническа неисправност, дефект при производство. Също така се води следствие, така че следствените органи също ще вземат отношение по това. А кога ще е готова тази експертиза? Фирмата, която поддържа асансьора, има ли други нарушения? Била ли е с отнет лиценз преди? Не, фирмата не е имала нарушения или отнемане на лиценза. Била е изрядна. Фирмата производител също няма констатирани такива. Има ли проблеми с тези нов тип асансьори? Защото наблюдаваме, че като че ли старите, всички казват, че старите са по-стабилни, като че ли не падат. Има ли някакъв тип в новата технология дефекти, които трябва по някакъв начин да бъдат избягвани? Става въпрос се за нови кооперации, се за нов тип асансьори, които падат? Не, няма такава закономерност за падане на нови асансьори. Статистиката категорично не показва това. Както казах, инцидентите с асансьори намалиха доста през последните години. Пак казвам, трябва да се установи наистина каква е причината за откъсването на носещата планка. И тогава вече ще може да се правят по-категорични изводи, дали
има нужда да се спират такъв тип съоръжения, да се взима отношение по, към производителите, надзорните фирми и така нататък. А имате ли някакви цифри, казвате, намаляват, но все пак за последните няколко години колко са тези инциденти и въобще какви са причините за този тип? Колко проверки сте? Да. Господин Челиков ще ви отговори. Ако позволите... Само може ли да се смените на този... Валентин Челиков, главен секретар на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Аз искам да ви върна малко назад във времето и да припомня една пресконференция, направена в Министерство на икономиката, на която показахме всъщност една от причините за честите аварии и инциденти с асансьори, е именно умишлените намеси от фирми, които са конкурентни или така наречените случаи на неоторизирана намеса, от нерегламентирана намеса от неоторизирани лица. Казахте и вие, че има такива случаи, както спомена председателя господин Манолев, в последните години тези случаи намаляват, драстично намаляват, особено след онази пресконференция. Може би има пряка връзка с нея и с онези случаи на разкритие на умишлени намеси. Това, което към днешна дата потвърждаваме, първи инцидент, за съжаление с нов асансьор, както и вие отбелязахте, и над реално 30% спрямо предходната година е това като инциденти, защото имаме един, пък миналата година са били три такива случаи, които вие сте отразявали своевременно. Броя на проверките се увеличават драстично. Само за първото полугодие на тази година служителите на агенцията са направили над 4000 проверки, включително и в жилищни сгради, което е извън преките наши правомощия, както знаете. Не повече от 10% са асансьорите, които се спират в резултат на тези проверки. Това са предимно асансьори, които не са достатъчно добре поддържани и които не спазват стриктно изискванията на нормативната уредба за безопасност и наредбата за технически надзор и безопасна експлоатация на асансьори. Казахте умишлена намеса. Кое ви кара да смятате, че е подобна хипотеза в случая на конкурентна фирма? Не говорим за случая, припомням русинския случай, който и вие отразихте, където беше... А защо в тази ситуация? Защото тогава спряха инцидентите с асансьори. Допускате ли и в този случай да става въпрос на саботаж? Изключвате ли тази хипотеза? Не сме разследващи органи, за да предприемаме такива, да правим такива изявления. В никакъв случай нямаме такива наблюдения в момента. Нека техническата експертиза, която, както каза господин председателя, възлагаме в утрешния ден, да се произнесе за причините за скъсване на тази носеща планка, включително, както бе отбелязано, за характеристиките на метала и за направените заварачни шевове и начин на свързване на планката към хидравличния цилиндър и кабината. Да говорим за умишлени намеси, някакви вмешателства, е некоректно.